Йозеф Шюц, 16 ноември 1920 година, 13 април 2023 година, известен като Йозефс в германската преса, е роден в Литва пазач на германски нацистки концентрационен лагер, служил в концентрационния лагер Заксенхаузен. Шюц ще умре през юни 2022 година, на 101 години, по време на Втората световна война. Той беше осъден на 5 години затвор след наказателен процес за съучастие във военни престъпления по време на Холокоста по време на Втората световна война, като стана най-възрастният човек, съден и осъден за нацистки военни престъпления в Германия. Йозеф Шюц е роден в Литва на 16 ноември 1920 година. До 1942 година работи в концентрационния лагер Заксенхаузен, където едно от задълженията му е в наблюдателната кула. По време на мандата на Шюц в лагера имаше 3 командири на лагера, под чието ръководство Шюц работеше: Ханс Лориц, 1942, Алберт Зауер, 1942-1943, и Антон Кайндъл, 1943-1945. Шюц остава в лагера до края на войната през 1945 година. След войната той е освободен като военнопленник през 1947 година и след това се премества в Източна Германия, където работи като шлосер. Тя беше омъжена известно време, но остана вдовица през 1986 година. До 2021 година той живееше в североизточната германска провинция Бранденбург. Процесът започна в окръжния съд Нойрупин в Бранденбург на 7 октомври 2021 година, когато Шюц беше на 100 години, по време на които той беше обвинен в съучастие в 3518 убийства. 17-те съищци бяха представлявани от Томас Валтер, който преди това беше спечелил присъда през 2011 година срещу бившия украинско-американски пазач на WAFF и НСС Джон Демянюк. Шюц беше представен от Стефан Ватеркамп. Въпреки че Шюц е идентифициран в международен план, в Германия по време и след процеса той е известен само с първия и последния си инициал поради законите за поверителност на тази страна. Той не призна вината си. Бранденбург Андер Хавел, Германия, AFP, адвокатът на 100 годишния бивш пазач на концентрационен лагер, който е най-възрастният човек, съден за престъпления от нацистката епоха в Германия, казва, че няма да говори за времето си в лагера. Йозеф Шюц е обвинен в съзнателно и умишлено подпомагане на убийството на 3518 затворници в лагера Заксенхаузен в Ораниенбург, северно от Берлин, между 1942 и 1945 година. Обвиненията включват подпомагане и съучастие в разстрелването чрез разстрел на съветски военнопленници през 1942 и Циклон включва убийството на затворници с помощта на биотровен газ. Неговият адвокат Стефан Ватеркамп обаче каза пред съда, че Шюц няма да говори и ще предостави информация само за личната си ситуация. 79-годишният Антуан Грумбах, чийто баща беше убит в лагера, каза, че иска обвиняемият да признае възможността за вина. Томас Валтер, адвокат, представляващ оцелелите от лагера и роднините на жертвите, каза, че се надява Шюц да промени решението си. Човекът не е направен от камък или машина, каза той. Може би все пак ще каже нещо. Шюц дойде на заседанието, което се проведе в фитнес зала поради засиления интерес към делото, с помощно средство за ходене. Мъжът с очилата отговори с ясен глас, когато съдията попита името, възрастта и домашния му адрес. Мъжът, който е вдовец от 1986 година, беше видимо горд, когато каза, че ще празнува 101-ия си рожден ден на 16 ноември. Нацистките пазачи от СС са работили в лагера Заксенхаузен, където са задържали повече от 200 000 души между 1936 и 1945 година, включително евреи, роми, противници на режима и хомосексуалисти. Според мемориала и музея Заксенхаузен десетки хиляди затворници са починали от принудителен труд, убийства, медицински експерименти, глад или болести, преди лагерът да бъде освободен от съветските войски. Малко се знае за обвиняемия, с изключение на това, че е бил освободен от плен като военнопленник през 1947 година и е започнал работа като ключар в региона Бранденбург в тогавашната комунистическа Източна Германия, съобщава вестник Билд. Досието срещу него беше прехвърлено в провинция Бранденбург, където живееше,
през април 2019 година от Централното звено, разследващо нацистките престъпления, а обвиненията бяха повдигнати на 26 януари. Интервенторът Кристоф Елхейер, 84 годишен, каза пред АФП, че баща му е бил застрелян в лагера през май 1942 година. Майка ми получи писмо от него на 3 май 1942 година, преди да бъде разстрелян. Когато след няколко дни разбра, че той е починал, тя плака много и побеля почти веднага, каза той. Германия преследва бивши нацистки служители след присъдата през 2011 година на бившия пазач Джон Демянюк като част от машината за убиване на Хитлер, създавайки правен прецедент. От тогава съдилищата са произнесли множество осъдителни присъди на тези основания, а не убийства или жестокости, пряко свързани с обвиняемите. Сред късно изправените пред съда бяха Оскар Грьонинг, счетоводител в Аушвиц, и Райнхолд Ханинг, бивш пазач от СС в Аушвиц. И двамата бяха осъдени за съучастие в масово убийство на 94 годишна възраст, но починаха, преди да бъдат затворени. Съвсем наскоро бившият пазач от СС Бруно Дей беше осъден миналата година на 93 годишна възраст и получи 2-годишна условна присъда затвор. Прокурорите разследват още 8 случая, според Централната служба за разследване на престъпленията на националсоциализма. Въпреки напредналата му възраст, медицинска оценка през август установи, че Шюц е годен да бъде изправен пред съда, въпреки че изслушванията му са били ограничени до няколко часа на ден. По време на процеса Шюц заявява, че не е направил абсолютно нищо лошо и че не е знаел за зверствата, извършващи се в Заксенхаузен. Вместо това той заявява, че работи като селскостопански работник близо до Пасевалк в североизточна Германия през въпросния период, твърдение, което беше отхвърлено от съда. Съдът използва исторически документи, за да докаже, че той е работил в лагера и е бил старши офицер във Вафен-СС. Бяха изслушани и свидетелства на оцелели, включително Леон Шварцбаум, който показа снимка на починалото си семейство в лагера. Шюц е осъден на 5 години затвор за тези престъпления, когато дойде в съда в инвалидна количка, за да чуе присъдата на 28 юни 2022 година, той скри лицето си от пресата с папка, за да не бъде разпознат. Вие доброволно подкрепихте това масово унищожение с вашата дейност, каза съдия Одо Лехтерман по време на четенето на присъдата. Срокът за обжалване ще бъде в рамките на 1 седмица от решението. Шюц беше най-възрастният човек, съден и осъден за военни престъпления от нацистката епоха в Германия. Умира на 13 април 2023 година на 102 години. Можете да ни изпратите вашите мисли, предложения, искания и чувства по тази тема в секцията за коментари. Благодарим ви, че ни гледате и слушате. Не забравяйте да се абонирате и да натиснете бутона за харесване. Ще се видим в следващото видео.